ще ви дам бърза техника за това как да се справяме с натрапливите мисли. Ако имате главоболие, ако страдате от болки в главата, да знаете, че има причина за това нещо и тя най-често е между връзката между лява и дясна половина на мозъка, където се управлява и нашето тяло. Нещо нашето тяло като цяло иска да ни каже и да ни подскаже, за това има бързо решение и много често ние забравяме за това решение. За това давам бърза практика за справяне с тези неща. Ето е практиката. Отдалечени юмруците и започвате да ги въртите наляво, след това надясно. Както виждате, синхрон. Трябва да има синхрон между лявата и дясна ръка, за да има синхрони между лявата и дясна половина на мозъка. Не забравяйте, че в ежедневието, в което живееме, много често сме подложени на различни влияния. Давам ви един пример, в който ако не сме свързани с земята, с почвата, всички наши канали, които трябва да преминат през планетата Земя, те се завихрят, енергията тече през нашите канали. Ако не сме близо до Земята, както живееме в панелни блокове или в къщи, в етажите, много често тази енергия трябва да премине през бетонните плочи, през железата и така се изкривява. Това съответно ни дава дисхармония и дисбаланс. А особено когато нямаме движение и не пресичаме магнитните линии на планетата Земята и наречените линии на Хартман и Кюри. Радиестезията се занимава с това нещо. Много често ние губиме тази наша енергия, този наш баланс и се зареждаме в едната от двете полюси, или минус, или плюс. Пресичайки тези линии, ние се балансираме. Затова има начин, в който, и аз ви го показах, в който да балансираме това нещо. Така махате вашите мисли, които подвеждат вашето тяло, за да може да не сте в хармония, в баланс. Следейки тези движения на тялото, вие управлявате вашето тяло. Тогава вашето тяло е щастливо, доволно и се кефи за това, че сте добър управник. Така че продължавайте да мислите и да управлявате и ръководите вашето тяло добре, и създавайте добри навици в своето тяло. Не дейте, живеете живота, който виждате навън. Вижте тялото си. Беше ми приятно. До нови срещи!